разработено движение. Сега фащаме другия приятел. Весело, до вечера 50 стинки вход да гледаш. $50 вход Веско до вечера и че им пускаме филми. Къде се слезна. Айде го. Весело, обаче как и гети му научихим траекторията. Не бе, тия от Франция са дошли, бе. Тия са дошли от Франция. Два са дошли, бе. 6 има французи. И защо в цяла Франция има 6? Ние имаме 4, обаче нито един да лети. Да, и днеска казаха, че е много по-изкрешно да... И се чуват яко. То отиде за дърветата, но сега ще се покаже долу ниско. На Маро градината. Ево на Маро градината. Домати. Яко. Въдици седат. Къщата на Маро. Байти Маро. Къщата. И така нататък. Така, първия идва. Правим му тук една. Го почна. Много добре. Екстра е този път. Този път много добре и малко варио му дадох. Жучка да не се метнеш долу. Няма нищо да спестиш тия 50 сантора. Сто излитането. Това май напълни вече. Това го спираме. Поемаме другия обект. Ух ти! Той бил по-годен да е малко. Това напълни. Това напълни, ще ги изчакаме още един път. Ще не прилича. Защо дойдеха от различни посоки двата? Ти нямаш проблем, не е никакви проблеми. Аз с моя рол имам. Така. Така. Това път ще пълни некъде другаде да е малко, не както преди. Сега ще пълни па по същия начин.
Нищо, сега ще идват по-често поне. Много яка стара. И аз снимка му направих на една на това. Да, и аз. Още една снимка му направих. Сега ще дойдат бързо. Двата заедно, да. Бати, кефа! Той го направи това заради нас сигурно. Нали? Заради нас го направи. Те ни виждат от много далече, да знаеш. Другия път да не стане да легаме. А?